Телевизия Европа, Свободна зона. В един от всекидневниците в спортните им колонки прочетох нещо, което ме развесели, но и едновременно с това ме накара много да се замисля. За 54 минути отборът на Косово е вкарал на англичаните повече голове, отколкото България за срамота е да кажа за колко години. Откъде тръгва тази статистика? Ами от това, че последния матч, който беше изигран и първи по рода си между Англия и Косово, завърши 5-3 за англичаните, а докато България за всички матчове, които е изиграла с островитяните, е вкарала 2 гола. Единият от които непрекъснато се върти и ще влезе в музеите на футболната класика. Става дума за гола от 1968 година на Георги Аспарухов. Така или иначе, тази статистика, която беше публикувана, е и по повод българската квалификация, срещата, която ние вече стана традиция, загубихме с 4-0 в Лондон, точно както и предишна квалификация в Лондон, също загубихме с 4-0. За състоянието на българския национален футболен отбор и въобще за перспективите пред него съм поканил една наистина много интересна компания, Милен Пейчев, който е колега спортен журналист. Освен него обаче, тук са Кети Вандова и Лилия Стефанова, двете са психоложки и работят като спортни психолози точно с националния отбор на България по футбол. Добре дошли! Здравейте! Добре! И за това ще говорим и за спорт, и за психология, за онова необходимо състояние на духа, което мобилизира и което понякога може да направи така, че ако психологическата подготовка е добра, да върви и играта. Но първо спортно, технически, кратък анализ. Това, което видяхме в Лондон, а и след това в Дъблин, ние сме го виждали многократно. Даже един вестник британски каза, матча ще завърши 4-0 и така и завърши. Точно Милен така, Пейчев. Много точна прогноза дадоха английските колеги. Между другото, така като лека вметка към вашето встъпление в началото, предишния случай, в който България отново загуби с 4 гола разлика, пак беше на Уембли през 2010 година. Да. Тогава беше абсолютно същия резултат. Другото, което казахте за Косово, наистина в един единствен матч за тези 57 минути отбелязаха повече попадения, отколкото България за абсолютно всички срещи с Англия, които са точно 11, и има 2 гола. Единият споменати от вас, а другия, ако не се лъжа, на Георги Марков. Георги Марков, да, тук на Стоичков му подаде на... или на армията беше. Къде играха, не помня, няма значение. Няма значение, да, беше в София въпросния матч. Един на един. Равенства и това е всичко в сметката на България, но тук също така може да се говори за това как една държава само на няколко години очевидно с огромно самочувствие подходи към този двубой и успя да вкара 3 гола на Англия. Нещо, което не се очакваше, а и още по-лошото е, че след матча на България в Дъблин срещу Република Ирландия, единствено с портал БГ имаше екип на място, нито една друга медия. Тогава пред колегата Владо Стоянов, селекционера Красимир Булаков каза, че тази загуба срещу Ирландия конкретно говореше, въпрос на български манталитет. Ето сега с това понятие български манталитет и между другото с примера за Косово, който е млада държава, което обаче означава ентусиазирана държава, да отидем към психологическия разрез на футбола в България. За манталитет ли можем да говорим или за недобра, несистемна работа поради така незрялост с психолози, т.е. с вас? Мога да започнем, Лилия Стефанова. Като цяло, за мен проблемите са много и са разнородни.
За съжаление, психологията все още остава да бъде табу в България поради някакви причини. Нали, табу от гледна точка на това, че само психично болни хора се нуждаят от психолог, което абсолютно не е така. В спорта също има табу, че нали, на треньорите и момчетата достатъчно добре могат да се подготвят психологически, което за мен също не е точно така. Тъй като в нашата наука има едно правило, че човек няма как да се раздели на две. Няма как едновременно да бъдем тук и сега съзнателни и да си гледаме и в несъзнанието. Нали, абсолютно невъзможно е, затова трябва да. Патерица, а патерицата е психолога. Да. Добре, сега тези три дни, последни матча с Англия и матча с Република Ирландия, бяхте ли част от екипа за подготовка или не? Не, ние бяхме само на предния им лагер. Сега, преди матча с Англия, не бяхме с тях. Обясниха ли ви защо не са ви поканили или нямате такива отношения да ви обясняват? Лагера беше доста кратък, нямаше достатъчно време в програмата, която беше изготвена и в общи линии така се взело решение, че няма да бъде необходима нашата намеса и работа. Добре, де. Милене, само за момент, защото това е много интересно. Между другото, можем да се включим и като двама съводещи, защото това е прекрасен повод. Колко време се изисква за работа психологическа с един отбор? Какво бихте направили, ако ви бяха поканили сега специално? Аз така не мога да кажа колко време. Важното е да бъде системна работата. Да не е от време на време, да не е нали, на парче, както се правят повечето неща. Да има постоянен контакт с футболистите, да се обсъжда всичко, да има групови занимания. Сега наистина времето беше кратко, но можеше да се намери начин. Какво щяхте да им кажете, ако би се намерил начин? Това е много интересно. Със всеки имаме индивидуален подход и според човека няма как... Основното, което щяхме да им кажем е да не спира да вярвам в себе си, защото тук има и един друг психологически феномен и това е нагласата на масите. Нали? Те са постоянно, знаете, българите, как някаква народна психология си упрекваме идолите в всяко едно отношение, оплюваме ги публично, излизайки на терена, тези момчета знаят, че са мразени, че хората негодуват и това естествено създава напрежение. А всъщност те имат много качества за мен, както спортни, така и ментални, като емоционална сила, като лидерски качества. Така че това ние не спираме да го казваме и продължаваме да го казваме просто да... Така, обаче, Милене, да вярват. Психолога, психоложките казват на индивидуално или колективно на отбора, не спирайте да вярвате в себе си. Обаче връщаме се на спортното ниво. В какво точно да вярваш, ако знаеш, че не си добре подготвен? И даваха примери. Нашия отбор е около 30 годишна средна възраст. Един от най-възрастните. Един от най-възрастните. Нашият отбор, нали, най-качествените футболисти играят в отбори, за които дори е неудобно да кажем какви нива в своите дивизии са в сравнение с свръхелита на световния футбол в Англия. Какво да вярват? Те, ако не вярват, има ли нужда да се занимават с това нещо? Но... Въпрос е друг, че има липса на качество, има, но не винаги това нещо е основната причина за поражението. Аз не вярвам играчите на Косово да са кой знае колко по-високо качество от България, че да успеят да вкарат 3 гола на Англия и също така да победят България в София с 3 на 2. Да. Да, направиха го и в единия случай играха страхотно и в другия случай показаха желание. В български отбор, като че ли липсва нужното желание и може да има така прекалено голям респект към противника. Ясно е, че това са футболисти от топ първенства, че това са играчи, които имат така много сериозна класа, но вие казахте сам, един от най-възрастните отбори. Тук трябва да говорим вече и за опит. Не може да се говори само за, за липса на класа, защото един футболист, който на 31, 2, 3 години
или както в Дъблин дебютира Христо Иванов на 37. Трябва да, да имат много по-голямо самочувствие от противника от другата страна, от момчета, които са на по 21-2, 23. Обаче се получава точно обратното. Ами точно обратното, между другото, станахме всички свидетели на това, че индивидуални грешки, при това ученически грешки, доведоха до повечето от головете и с Англия, и с Република Ирландия. Ето, например, пак към вас като психоложки. Всички знаят, че англичаните са Уембли, така да се каже, света е светих на футбола. Англия е супер отбор. Отиват българите с ниското самочувствие и с предварителните прогнози, че ще загубят, при това с разлика. Как да обогатявате посланието си да вярват в себе си? Какво точно им казват? Аз бих искала да кажа, че много ми се иска да е подкрепен от всички българи нашия отбор, да присъстват на стадионите и да ги подкрепят, защото това определено много липсва и това им се отразява. Знаете ли, няма как да стане, защото това е на принципа на пазара. Когато продукта е некачествен, ходят малко хора. 95-та година, когато вече беше минало световното първенство в Съединените щати, бяха препълнени стадионите, тъй като играеха четвъртите в света. Така че сега... В тази връзка, извинявам се, че ви прекъснах, през последните около 12-13 години за различни матчове с български отбор, дали световни, европейски квалификации, през България са минали състави като Холандия, Франция, Италия на два пъти и във всеки един от тези случаи националния стадион имаше празни места. Това означава, че има много голямо отстъпление и самите фенове, което каза и Кети, самите фенове не вярват вече като че ли на този отбор и трябва да има някакво обединение и вяра в това, че може да се постигне нещо, но като че ли е нужна някаква по-сериозна промяна, не знам каква може да е тя, обаче дали са с изцяло нов състав, дали тези момчета от младежки отбор, които преди няколко дни успяха да завършат 0-0 с Русия в София на стадион Славия, не е време едно 6-7 човека от тях директно да бъдат интегрирани към мъжки отбор. Нямам никаква представа къде може да е решението, но е факт, че като че ли има така една апатия, едно оттеглено от страна и на феновете от доверието към отбора, след като световни сили, световен шампион като Италия идва в България и стадиона има около 5-6 хиляди празни места. Аз искам и нещо друго да кажа по повод на промяната, която Стефанова, да. И за мен е нужна. Също така се остава много малко време за всеки един лагер. Това са хора от различни клубни отбори, които какво очакваме да постигнат за 3 дни? Нали, като се замислим, има ли нещо в света, което да може да се случи за 3 дни? Нали, една ангина минава за 10 дни. Едно цвете, за да порасне, колко време му трябва да го поливаме и да се грижим за него. А ние събираме хора от различни клубни отбори, които за мен сами по себе си имат качества и те играят добре в клубните си отбори. Но когато ги съберем тук, нали, те не винаги се познават, нямат комуникация, даваме им 3 дни, чакаме да видим какво ще стане. Тук може би е момента да кажете как работите в Локомотив, тъй като и по-рано господин Коментаров имаше въпрос за това как се работи дългосрочно, а не само за един лагер. Да. И до голяма степен вашата работа е част от обяснението, нека да го кажем, за купата на България, спечелена от Локомотив. Благодаря, това е наистина много мило, комплимент за нас. Със сигурност имаме своя малък принос в това, но там те повярваха в идеята, че спорта е колективен във всяко едно отношение и за добрия футболист трябва да се грижат няколко човека, нали, треньори, масажисти, психолози, въобще, нали, диетолози. Това е така една Колко време работихте? Дейност. В смисъл това, системно ли си изгражда това чувство от вас? Ако се опитаме да си го представим, заставате пред отбора и им говорите. Колко време, като академични часове ли е разпределено времето? Как става? Свободен разговор? Първо имаме индивидуални срещи с всеки, след това групови занимания, не целият отбор, защото да. Разделяме ги на групи, за да бъде по-компактно и по-лесно да може всеки да се включи във всички занимания. И не всеки ден, но когато някой има нужда и иска нещо да сподели,
сме били винаги на лице. И бих казала, че определено имаше ефект от груповите мотивационни занимания, които провеждахме. Изгражда се култура на колективното и манталитет на силния, може би по някакъв начин, на вярващия в себе си. Да са заедно, да гледат в една посока. И пак говорим за време. Време, в което да, човек да си отдели за себе си. В психологията, като за всяко едно друго нещо, е нужно време. Промените стават бавно, те изискват внимание, изискват усилие, но повярвайте ми, тези неща наистина работят и ние многократно сме се убеждавали в това, тъй като преди да станем психолози сме учили други неща и така сме имали възможността да погледнем света през различна призма. И действително това беше и нашата мотивация, че тези неща работят и промяна може да има във всеки един момент от живота на човека. Промяна към добро, разбира се. Само че вижте колко преобърната представа. Отиват националите в Англия. Изправят се срещу фаворит, топ фаворит. Вместо точно в тая ситуация да се обърнат футболния съюз или ръководството на отбора за психологическа подкрепа, защото в такава ситуация психологът трябва изрично да каже: изправяте се срещу много силни, но въпреки това вярвайте, има шансове и така нататък. Те не го правят. Това какво означава? Че е бил отписан този матч или че не са си дали сметка за наистина стойността, която може да допринесе психологическата помощ? Според мен говори за това, че е бил отписан матч и като подкрепа към това твърдение може да се приеме и факта, че още преди двубоя с Англия, ясно е, че след 4 матча България има 2 точки, шансовете са нищожни. Започна да се говори как трябва да се мисли вече за баражите през турнира Лигата на нациите, в който евентуално България ще участва, защото това не е сигурно и зависи от представяне на другите отбори. Започна да се говори вече за това. Това означава, че не само мача с Англия, а и оставащите 3 срещи с Англия в София, с Черна гора визита и още един матч с Чехия. Са отписани. Ключа. Това означава, че не, тези срещи също така са... Не са отписани. Това е много особено. Също публикация и това просто... Как бихте реагирали вие като психолози, четете препоръка към националния отбор? А това е черно на бяло написано. Трябва да се обмисли дали съзнателно да не загубят мача в Чехия, като че ли несъзнателно няма да го загубят, но нали, да положат усилия да загубят, защото ако Чехия стане втора, това отваря място на България за баражите, тъй като е много сложна схемата. Защото ако Косово стане второ, ние отиваме по някакъв си друг ред и изпадаме от възможни баражи. Тоест, един психолог в такава спортно-техническа ситуация на такъв анализ, как обяснявате на отбор, за чийто манталитет трябва да се грижите да го изградите като победен, че трябва да загуби? Или вие ще говорите по съвест и ще им кажете: заради фейерплея играйте за победа, пък каквото стане? Аз лично винаги съм за фейерплея. Избягала съм от държавна работа точно за да не ме контролира никой. И няма намерение в психологията да го допускам. Контрол по всякаква форма. Нали, за мен всичко трябва да бъде чисто, прозрачно, ясно и истинско. Има ли лъжа, това вече не е психология. Ако има такава... Ама да, ама цената е да се класира. Ако паднеш, можеш да се класираш. Ако биеш... Не знам, но за съжаление, според мен има толкова опоручени неща, не само в спорта и навсякъде другаде, че може би именно това обяснява защо нашата работа е толкова презирана. Защото психологията не опоручава нещата, тя говори в истини. Имате ли усещане, че ваша работа прави състезателите да бъдат разкрепостени, както беше финал Локомотив Пловдив Ботев, между другото? Сега не знам доколко да са разкрепостени, колкото спокойни бих. Спокойни, еми то това е. Спокойни, по-уравновесени и по-сплутен колектив. Да. Сега ние, това е времето за пауза за новините и след това продължаваме нашия наистина много полезен разговор. Дано да ни гледа
футболния съюз.